Ако има едно нещо, в което си струва да инвестирате през 2026, това е Kavi Spa RF Core Plus. Три в едно устройство за домашна грижа, което комбинира кавитация, радиочестота и EMS стимулация, за да подпомогне изглаждането на кожата, стягането на силуета и видимото намаляване на целулита. А EMS стимулацията активира мускулите, за да допринесе за по-оформен и тонизиран силует. Това не е поредното масово бюти устройство, а японска технология от Яман. Бранд номер 1 в Япония, създаден за висок клас домашна грижа с професионално усещане. Устройството комбинира три различни технологии, които работят в синхрон. Кавитацията подпомага грижата за зоните с целулит, радиочестотата допринася за по-стегнат вид на кожата, а EMS стимулацията активира и тонизира мускулите. Но истинската тайна е в постоянството. Използвайте устройството върху зоните като бедра, седалище, корем или ръце. Там, където най-често се появява целулит и кожата има нужда от повече грижа. А най-хубавото е, че устройството е водоустойчиво, така че можете да го използвате дори в банята или след душ, когато тялото е затоплено и готово за процедура, без да губите време в салони. Kavi Spa RF Core Plus е перфектният подарък за вас или за всеки, който обича грижата за тялото и иска по-гладък, стегнат и оформен вид на кожата. Открийте го на aurabody.bg.